Добре. Върха нагоре. Леко, леко. Спокойно, сега ще пътне напред. Добре, стигни. Знаеш, аз така тогава, защото да не ръкнеш, разбере хеп. Напини нагоре. Дайте нещо, още. Отиди на там. Ако евентуално се откачи в пружината, ти спочава. Няма проблем. Да ти няколко. Но знаеш колко причина? Оф. Дръжте обаче, спокойно, да се умри. Да, няма къде бързане, Ради. Това е, то скотицата, но... Да. Над като се вдръг няма да е кепа. Охо, това е сериозен той. С главата само към кепа. Значи главата трябва да отиде чак дето си... Охо. Дето. Вършата, дигнем я. Дигнем я рибата. Така. Чакай. Ей, сега като я обърне нас, той ще я гребне. Дини моето момче. Ела тук към мене. Не. Дини е горе. Ела напред. Да. Така е пак. Това е голямо теле. Като на. По-големи ли има? О, мене е това. Тръгна. Той е дръжен. Сега си ми как тръгна. Да, сега малко на там. Да, не. Малко да затегнем, а? Няма. Не, няма да затегаш. Аз затегна, аз скъсала. Да, точно така. Къде е това? А така дигай върха сега. Дигай сега нагоре. Спокойно. Дай натам. Почти готова рибата. Ела тук точно над Наско, искам да си над главата. Оплечи се рибата, много внимай. Наско само на 100% с главата към теб. Ела тук още напред. Набери го, дигни му го, хубаво му го дигни. Дай, Готов. Давай Наско, давай, дигай бързо. Браво. Тук сама се чунчет. Ай. Идем да дойде да ме държа, аз да идем въже да ме отрежа. Няма водата. Водата е Да. вънка няма това. Ще видя ли да като си изпълва? И кой го фана искам да разбера? Кой го фана? Ради. О, Ради. Аз искам аз да Ти го да, няма да значение. да не съм такова. С кучета. Чакай. Само един да ме даде въжето. Чакай само да. От тук. Не.